И какво става, хора? Аз съм Войт и в днескашното видео ще пръскаме малки деца на 1 в 1 на Fortnite. Да започваме. Опа, грешна игра. На 10-тия ден от Коледа Сандо даде ми Critical Hit на Zeniux, Ляндере на Дорами, Diamond Disco на Zeronium, Джигае на YGOshi, New Record на Temp, Ръст на Lichview, Shimmer на Amplitron, Hatred на Isoler 4, Concave Memories на Kyrox и Ouroboros Start Post 2 на Fuji Nubi Type. И какво става, хора? Аз съм Войт и искаш шифка как да пръскате екстрим демони в Geodash. Както виждате, нивото е Ouroboros Start Post 2 и нека започнем с досадния практис ран. Нивото е много лесно и много е фън. Кликсинг чкия, както знаете, аз обичам тия простоти. Като цяло, ето този дроп и този шип най-вече са най-досадните неща в нивото. Нещо си има едно малко по-досадно нещо, което после ще ви покажа. Тук идва фричеста, до към 70. Това е много досадно. И стигаме към тази момна част, която със сигурност въобще не съм умирал на нея, нали? Този уейс е съмнително лесен, мислещото пространство, тип 1. След това имаме този бол, където със сигурност не съм почивал на него. И след това имаме Промития нещо, където някак се влюкнах. И да, в общи линии това е, брат. Enjoy да останало нещо, аре. Йоане. Седемдесет и три, брат, фък. Всеки път отиваш, говориш и с него, нали? Брат, ти кажа също нещо! Не, бати, ти окая, после се пак. Езо е. Брат! Тръпчета. Я говори на клавиатурата. Voice activated. Это Ninja Glass Mashup. It's inappropriate and violent. Брат, знаеш какво е маната ти? Осемдесет и едно. Взема, брат, имам сива помпа. Осемдесет и осем. What the fuck? Oh. No way, влюбна го. Имам магията, брат. О,
Това е Не. не, шегата на страна, една от теориите за, нали, за това кожното ми заболяване е, че е от травма, защото имаше едно дете, което actually беше аутистик, в смисъл severely аутистик, нали, беше някакво... Ти цикава.